Нападателят на левски Валерий Божинов има скъсани влакна на коремен мускул и ще отсъства от терените между 15 и 20 дни. Това стана ясно от направените му медицински прегледи. 28-годишният футболист получи травмата в началото на дребито с ССК и бе заменен от Димитър Макриев още в 14-та минута. Това означава, че Божинов ще пропусне предстоящите мачове с Ботев Пловдив за Купа и Първенство и шампионатните срещи с Локомотив Пловдив и Черно море. Надеждите в лагера на 26 красните шампиони са, че нападателят ще бъде вдигнат на крака за визитата на Лудогорец на 9 април. Тренировката на отбора пропусна и Дъсти Милдър, който също получи контузия в матча с ССК. На индивидуален режим пък се подготвяше Пламен Крумов. Между времено на заниманието на отбора стана ясен и новия помощник треньор. Това е Ангел Славков. Славков водеше юношите на тима до 17 годишна възраст.